Повече от 30 души се събраха в двора на регионалната здравна инспекция в Русе, за да заявят исканията си, основното от които е достойно заплащане на труда им. Вчера е било получено писмо от Министерството на здравеопазването, че заплатите ще бъдат повишени с задна дата от 1 януари с 18%. Реално обаче това не е така, коментираха служителите на РЗИ и Русе. Оказа се, че по наредбата за заплатите, реалното повишение за тях ще бъде между 5 и 10% според годишната оценка на всеки служител. Оказва се и друго, че голяма част от работещите в здравната инспекция са назначени на минимална работна заплата, което означава, че те получават чисти около 390 лева. Ние работим с пациенти, с всякакви заболявания, психични, заразни, онкологични. Средата, в която работим, ви е ясно, че да, малко по-тежка. На ден минават около 100 човека. Трима човека сме, които обслужваме тези хора. Това касае пенсиите на тия хора, болничните листи. Изключително отговорно, без прекъсване работим. Според здравните служители, заплатите им са подигравка не само с труда им, но и с специфичното образование, което имат. Същите пари взимат хората, които метат улиците, които са без всякакво образование. Ние работим в вирусологична лаборатория, капкис, колеги ваши знаят какво се работи, работим с спин и полвозаразни предавани болести, всеки може да се занесе нещо в къщи. Просто е подигравка така да се за труда на хората. Поради факта, че всички работещи в РЗИ са държавни служители, те нямат право да работят на друго място, за да попълнят изтънелия си бюджет. На фона на ниските заплати, русенските специалисти работят в изключително тежки условия. Помещенията са във влага след всеки дъжд и сняг. Слагат се кофи и легени, за да спират течовете. Апаратурата се мокри, таванът на стаите вече пада. Там е такъв теч, всичко е влага, мизерия. Хората си подлагат легени, за да ни им капи по компютри, по апаратури. Както ви казахте, хората правят инспекции и глобяват, а пък всъщност нашите условия са мизерни. 12 години Русенската здравна инспекция очаква деня, в който ще може да се премести в нови помещения. Те трябва да бъдат на етажите на недостроената военна болница. От години за ремонта на стаите пари няма. Сега етаж и половина от сградата е обявен на търг за продажба, за да може с получената сума да се завършат помещенията, в които трябва да работят русенските здравни инспектори. Над 30 служители на регионалната здравна инспекция в Добрич излязоха на протест днес с искания за по-добри условия на труд и адекватно заплащане. Исканията им са отправени в декларация, адресирана до министъра на здравеопазването. С годините и растежа на минималната работна заплата 7 пъти от 2012 година, а ние нямаме нито едно увеличение през този период. Просто може да си представите как се отразява на всичко. Скачат цени на токове, на води за Добрич, знам от януари. 28% от служителите на РЗИ и Добрич са на минимална заплата. Едва 20-тина инспектори контролират обектите в цялата област. Миглена Попова сама обслужва всички 125 детски градини в областта. Аз работя тук 36 години, имам трудов стаж и заедно с прослужените ми години основната ми заплата е 602 лева, което е изключително ниско за отговорността, която носим. Служителите в инспекцията са обидени от реакцията на Здравното министерство, което едва в навечерието на протеста им изпрати нови разчети за заплати. Според тях обаче възнагражденията им ще се вдигнат само с 15% средно или с около 60 лева.